Активирай в БНТ News, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ News. Собственикът, който притежава сараите в Росенец и Бояна, обитавани от почетния председател на ДПС Ахмед Доган, поиска той да ги напусне. Лоялни на Доган се събраха пред двата имота в София и край Бургас. Президентът Румен Радев призова служебния премиер Димитър Главчев да предложи 2 жени за еврокомисар. В тази ситуация, повярвайте ми, ако ние пратим мъж и жена, това означава, че няма абсолютно никаква конкуренция. Веднага ще бъде избрана жената. Собственикът на Телеграм Павел Дуров беше освободен под гаранция от 5 милиона евро. Филмът Мария за оперната дива Мария Калас беше представен на кинофестивала във Венеция. Анджелина Джоли ще играе главната роля. Добър вечер, започват късните новини по света и у нас. Ахмед Доган да напусне резиденцията в парка Росенец и сараите в Бояна, поиска Данаил Папазов, бившият транспортен министър от правителството на Пламен Орешарски и доскорошен съдружник на Доган, разпространи съобщение до медиите, в което твърди, че чрез 2 свои дружества е собственик на имоти в парк Росенец край Бургас и в столичния квартал Бояна. И съответно почетният председател на ДПС следва веднага да ги напусне. Това действие се случва часове след като от прес-центъра на ДПС разпространиха видео, в който почетният председател на движението Ахмед Доган е краен в оценката си за действията на Делян Пеевски. Лоялни на Доган се събраха тази вечер пред двата имота в София и край Бургас. Нашите репортери Иво Никодимов и Елиана Цанова следят обстановката, но първо към Иво и сараите в Бояна. Добър вечер, Иво. Каква е ситуацията към този час при теб? Добър вечер. Все повече активисти на ДПС, които са лоялни на почетния лидер Ахмед Доган, както и симпатизанти се събират тук в Бояна на Стар Беловодски път при така наречените сарай на Доган. Виждате каква е ситуацията тук. Тук е и Джевдет Чакъров. Преди около повече от час пристигна полиция. Полицаи влязаха в сградата, около 40 минути разговаряха с тези, които са вътре в сградата, но на излизане уведомиха ръководството на ДПС и събралите се тук, че нямат право да им дадат информация за това какво се случва. Също така полиция дойде да охранява комплекса, в който, иначе, както знаете, повече от 20 години се обитава от почетния лидер на ДПС. Всъщност събирането на хора тук започна още при вечер. Вижте още следващия репортаж. В съобщение до медиите Даниил Папазов казва, че чрез 2 търговски дружества е собственик както на резиденцията в парка Росенец край Бургас, така и на имота в столичния квартал Бояна, известен като сарая на Доган. Бившият транспортен министър подчертава, че Ахмед Доган няма общо с тези 2 дружества, нито договор с тях и по тези причини обитава без основание имотите и следва да ги напусне веднага. Час след като съобщението беше изпратено до медиите, ръководството на ДПС, лоялно към Ахмед Доган и симпатизанти, се събраха пред сарая на Стар Беловодски път в столичния квартал Бояна. Дойдохме тук по сигнал на служители, които работят в тази сграда повече от 20 години. Сигнала, който получихме от тях, беше за това, че около 10 млади, добре сложени момчета идват с един лист, размахват един лист и казват, че трябва да напуснат сградата, извеждани са от сградата, но не знаеме кой влиза в сградата, как влиза, с какво влиза, какво носи в тази сграда и какво ще изнесе. Не знаеме също така и какво правят тези момчета вътре в момента. Също така не знам и кой ги изпраща. Документи в търговския регистър показват, че до средата на месец февруари Ахмед Доган е бил мажоритарен собственик на капитала на Сигда ООД, а чрез него на ТЕЦ Варна, който пък се явява собственик на имота в столичния квартал Бояна, или така наречения сарай на Доган, и на Хермес Солар, фирмата собственик на лятната резиденция Росенец край Бургас. От документите в търговския регистър обаче става ясно, че още на 11 февруари се събира съвета на директорите на Sigda Construction AD, който решава да придобие 100% от капитала на Sigda ООД.
Мажоритарен собственик на Sigda Construction е Данаил Папазов. 2 дни по-късно, на 13 февруари, се събира общото събрание на Sigda, в което участват Ахмед Доган като мажоритарен собственик и миноритарните собственици Станислав Папазов и Евелина Папазова. Те са сини и дъщеря на Данаил Папазов. Това общо събрание решава, че всички дялове от дружеството се прехвърлят на Sigda Construction и по този начин, както ТЕЦ Варна, така и този имот в Бояна и резиденцията в Росенец стават собственост на Данаил Папазов. Но не това е начина, по който трябва да се влезне в един имот. Защото вие знаете, че господин Доган живее тук повече от 20 години и цялата му история, може да се каже, целият му живот е тук. И когато се действа по този начин, това не е нищо друго, освен самоуправство. Има надлежен ред, по който се влиза в даден имот, когато някой претендира за собственост. Според източници на Посвети у нас, през последните 2 месеца имало няколко опита Ахмед Доган да бъде поканен доброволно да напусне двата имота. До този момент от страна на Ахмед Доган няма реакция. Разговаряхме с неговата сътрудничка Биршен Ибрямова, която ни каза, че ще ни уведомят, когато имат позиция по казуса. Това, което разбираме тук е, че събралите се ще останат тук през цялата нощ. Очакват да дойдат още симпатизанти и активисти на ДПС от страната, за да стоят тук около имота на Стар Беловодски път. Знаем, че Ахмед Доган в момента е в лятната резиденция в парка Росенец. Иво, благодарим ти за информацията. Привърженици на ДПС се събраха тази вечер пред лятната резиденция в Росенец, както и ти каза, където е почетният председател на ДПС Ахмед Доган. В Росенец е кореспондентът ни Елиана Ценова. Каква е обстановката, Елиана, при теб към този час? Добър вечер. Да, точно така, както и вие казахте, председателят на ДПС Ахмед Доган и към този момент се намира в лятната резиденция тук в парк Росенец. Още в следобедните часове тук имаше полицейски патрул, който остава на място и към този час. Автомобили от цялата страна пристигнаха с привърженици на Ахмед Доган около 21 часа тази вечер. Негови поддръжници и симпатизанти дойдоха от цялата страна, от градовете Кърджали, Смолян, Сливен, Ямбол, Варна. Както виждате и зад мен на входа на резиденцията тук в Росенец има множество близки до Ахмед Доган. По-рано те заявиха, че са тук, за да защитят своя лидер, като определиха влизането в имота в квартал Бояна като самоуправство. Освен това, те се притесняват за живота и здравето на своя лидер, но нека да чуем още. Това, което се случва, знаете, в жилището на нашия почетен председател в квартал Бояна, това е самоуправство, тъй като получихме информация, че между 5 и 10 души са нахули в жилището, където живее нашия почетен председател повече от 20 години и не знаем към настоящия момент тези хора какво правят там, какво описват, какво са внесли и какво евентуално ще бъде изфабрикувано от тези хора. Призива на господин Папазов, дали той не е направен под натиск, задаваме се този въпрос. И ако трябва да се освобождава дадено жилище, то трябва да бъде направено по съответния законно установен ред, защото България е европейска страна и правова страна. Тази вечер сме тук, за да защитим демокрацията, за да кажем, че България е европейска страна. Кризата в ДПС коментира и президентът Румен Радев. Според него отношенията в партията трябва да се разполагат в рамките на закона. Държавният глава коментира и предстоящия избор на български еврокомисар. Радев призова двете кандидатури да са на жени. Според президента, мъжка кандидатура няма шанс. Утре премиерът Димитър Главчев трябва да представи двете номинации – на мъж и на жена на председателя на Еврокомисията. Всички парламентарни групи издигнаха свои кандидати. Номинирани са общо 7 души, 4 жени и 3 мъже. Румен Радев коментира скандалите около ДПС, като на въпрос как ще коментира призива на групата около Ахмед Доган, той и премиера да се намесят по темата с сараите в Бояна и Росенец отговори. Аз силно се надявам процесите в българската политика да ни изгонят напълно избиратели от урните. Също така силно се надявам и е редно всички отношения между партиите и особено вътре в партиите да се разполагат в рамките на закона и приличието. За съжаление, приличието, особено в някои политически играчи, вече напуска българската политика.
Президентът призова също така служебният премиер Димитър Главчев да предложи 2 жени като номинации за български еврокомисар, защото мъжете няма да имат шанс, съгласно критериите на Урсула фон дер Лайен. Радев заяви, че в писмото на председателя на Европейската комисия се посочва, че един от двамата кандидати трябва задължително да бъде жена. В тази ситуация, повярвайте ми, ако ние пратим мъж и жена, това означава, че няма абсолютно никаква конкуренция. Веднага ще бъде избрана жената. Затова моят призив към премиера и към Министерски съвет е, за да има все пак някакъв избор, госпожа фон дер Лайен, да изпратим 2 жени. Мъжът няма никакъв шанс. И това е ясно. България закъсня, така че вече мъжете са доста повече от желаното. Това, което госпожа фон дер Лайен е казала, така че за мен е важно да изпратим 2 кандидатури жени, за да може съответно госпожа фон дер Лайен да избира. Иначе няма избор. Румен Радев присъства на откриването на Аполония в Созополо. От 2 септември Централната избирателна комисия започва да приема документите на партиите и коалициите за участие в предсрочните парламентарни избори на 27 октомври. Днес беше първият редовен брифинг на ЦИК за предстоящия вод. И днес ЦИК не хвърли светлина върху казуса с двете ДПС-та на Доган и на Пеевски и кое ще може да се регистрира за изборите. В Софийски градски съд има регистрирана една партия с наименование Движение за права и свободи. Когато бъдат подадени в Централната избирателна комисия документи, ЦИК ще ги разгледа на свое заседание и ще вземе своето решение. Росица Матева добави, че ЦИК не коментира вътрешно-партийни въпроси и че за регистрацията трябва да се представят всички необходими документи, които са публикувани на страницата на комисията. По повод оплакването на депутата Иван Ченчев, че имало натиск върху членове на ЦИК да бъде сменена Корнелия Нинова с Атанас Зафиров като представляващ коалиция БСП за България, Матева каза: Не съм чувала, попитах колегите, тъй като разбрахме от вас медиите, че се говорят такива неща. Никой от колегите не каза да е бил заплашван. Матева обясни още, че не ЦИК взема решението за смяната. Комисията само отразява в регистрите си взетото вече от партията решение. И още, от 2 септември ЦИК започва да приема документи на партии и коалиции за регистрация за участие в изборите. До момента комисията е взела 17 решения, свързани с организацията на изборите. Сред тях са хронограмата за провеждането на изборите и дейностите за обществената поръчка за машинното гласуване. Изборите ще се произведат по начина, по който гласувахме за народни представители на 9 юни, което беше сравнително скоро, така че няма съществени промени в начина, по който ще премине изборния ден. Предстои Министерският съвет да приеме план-сметката за изборите. Ще бъде определен и министър, който да отговаря за тях. Главният секретар на МВР Димитър Кангалджиев е освободен от поста. На негово място е назначен досегашният директор на ГДБОП Явор Серафимов. Това е станало с днешна заповед на служебния министър на вътрешните работи Атанас Илков и е съгласувано с премиера Димитър Главчев. И още от деня 2 души са починали от западно-нилска треска в София. Вирусът се предава чрез охапване от заразен комар. 80% от инфектираните хора не проявяват никакви симптоми. Заболяването се среща от години у нас и е опасно преди всичко за възрастните и за хората с придружаващи заболявания. Няма специфично лечение, както и ваксина. До Столичната община вече има изпратено предписание за извънредна обстановка срещу комари. 3 са случаите на заразяване с вируса Западен Нил, които са регистрирани у нас от началото на годината. 2 от тях завършват фатално. Пациентите са над 70 годишни и с множество придружаващи заболявания. Хоспитализирани са по спешност, със слабост в крайниците, отпадналост и повишена температура. Третият заразен е мъж от Хасково. Той е в добро състояние, рано хоспитализиран, той обаче е по-млад в 60-те си години. Единствено за пациента от Хасково има данни да е бил в чужбина. Завръща се у нас в началото на август и вече има симптоми. Повечето хора дори не разбират, че са били заразени с вируса, казват учените. Инкубационният период е между 3 и 14 дни. При 19,5% дори процента протича грипоподобно с висока температура над 38 градуса, с дребен обрив много често по тялото, с много силна отпадналост, болки в мускулите и с това се приключва.
При едва 0,5% от заразените се засяга централната нервна система. Тогава осложненията са тежки. Може да е с гърчове или пък с парализи, с халюцинации, до кома може да се стигне. Тоест при един малък брой случаи, които са с увреждания, които са от рисковата група като възраст, може да протече и фатално. Вирусът се среща в Европа повече от 30 години. Най-много заразени у нас имало през 2018 година – 15 души. Смъртните случаи тогава са били също 2. Август и септември са пиковите месеци на заразата. Хората, заразени с вируса, развиват доживотен имунитет. Здравните власти препоръчват редовното пръскане срещу комари, както и използването на репеленти. Всеки сам на вила или пред къща може да махне онези резервоари за застояла вода, каквито са кофи, тенджери с вода, дори стари автомобилни гуми. Здравното министерство е изпратило указания към областните РЗИ-та да бъде повишен контрола на заболяването. При случаи на висока температура с неясен происход, медиците трябва да имат предвид и тази диагноза. Напрежение пред болницата в Бургас заради починало дете. Близките му нахлуха в отделението, за да потърсят сметка на лекарите. Изпратени са 3 екипа на полицията, които извели близо 20 роднини от болницата след сигнал, че близките са агресивни. От лечебното заведение казаха за БНТ, че момченцето е на 1 година, е прието по спешност с инфекция, която по първоначални данни е увредила сърцето. Реанимирано е и интубирано, но въпреки усилията на лекарите е починало. Образувана е проверка и е назначена аутопсия. След 2 часа излязаха, починаха детето. Даже 2 часа и половина. 2 часа и половина изчаках. Лекарят беше пиян. Началник на отделението беше пиян. Защо така мисли? Защото ми решеше. Аз не мисля. Аз казвам истината, Всички което сме е. свидетели. Защото беше пиян. Бил дежурен, не знам с какво бил. А вярно ли е, че сте нападнали докторите? Не сме ги нападнали. Само счупихме една врата. Нов клип с реклама на енергиен прах за шмъркане. Този път на хип-хоп изпълнителката Виктория Тодорова, която е известна с прякора си Котенцето. След скандално представената енергийна напитка на прах от певицата Диона, експерти алармират, че употребата на тези продукти би могла да предизвика зависимост. Районната прокуратура се самосезира за енергийните прахчета. Здравният министър разпореди проверки в физически обекти, за които има информация, че може да се предлагат такива продукти. А РЗИ вече спря продажбата на 106 опаковки. А след видеото на певицата Диона, сигналите постъпили до СЕМ са над 30. Президентът на Франция Емануел Макрон и френското външно министерство не са били предупредени за ареста на съоснователя на приложението Телеграм Павел Дуров. Това предаде агенция Reuters, която се позовава на източници в Парижката прокуратура. Днес съдът иззе 4 паспорта на руския предприемач. Според адвоката му, разследването срещу Дуров може да продължи над 3 месеца. Милиардерът е пуснат под гаранция от 5 милиона евро и няма право да напуска Франция. Съдията смята, че Дуров е заподозрян в съучастие в управлението на онлайн платформа, която позволява незаконни транзакции, изображение на сексуално насилие на деца и трафик на наркотици. Той също така е разследван за предполагаемо пране на пари и отказ да сътрудничи на съдебните власти. Никой от обвиненията не предвижда повече от 10 години затвор. Киев потвърди гибелта на украински пилот на самолет F-16. Пилотът е загинал в въздушен бой на 26 август, обявиха от украинските военно-въздушно сили. Изтребителят е паднал, докато отблъсквал атака на руски ракети, съобщи украинската армия. Така Украйна загуби първия от доставените F-16. В същото време украинският външен министър Дмитро Кулеба призова своите европейски съюзници да ускорят доставките на обещаните системи за противовъздушна отбрана. Страните от Евросъюз не намериха решение за разблокирането на 6 милиарда евро военни помощи за Украйна. Те не се договориха и за общо решение за отмяна на ограниченията за удари срещу Русия с европейско оръжие. За 4-та поредна нощ Украйна беше подложена на масирани руски атаки. Тази вечер в Одеса се чуха силни експлозии.
Филмът «Мария» за оперната дива Мария Калас беше представен на кинофестивала в Венеция. В главната роля е Анджелина Джоли. На пресконференция холивудската икона сподели, че се страхува да не разочарова поклонниците на Калас и операта. Филмът разказва за живота на великото сопрано, затворена в парижкия си апартамент, където умира на 53 години, напусната от любовта на живота й Аристотел Онасис. 49-годишната Джоли е вземала уроци по пеене в продължение на 7 месеца, за да бъде на висота. Филмът «Мария» се състезава за голямата награда «Златен лъв». Режисьор е чилиецът Пабло Лараин. Това е най-тежката, най-предизвикателната роля и какъв подарък е, че я имам. Не бих могла да се справя без Пабло. Не бих могла да го направя, да предизвикам себе си, ако не се чувствах подкрепена и в безопасност, защото това беше най-трудното нещо, което съм правила. Така се разделяме. Редактор на емисията тази вечер беше Гергана Мирчева. От нас спокойна нощ! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.